Доцент Стоянов, успешна поредна академична година ви пожелаваме. Днес поставяте старта на новата академична година. В същото време връчихте и дипломи. Да, благодаря. Действително днес поставихме старта на новата учебна 2023-2024 година и връчихме дипломите на завършените 2022 година абсолвенти от Добруджански технологичен колеж, град Добрич. Колко студенти завършват, на колко студенти получиха своите дипломи и колко студенти постъпват тази година в учебното заведение, което ръководи? 13 студента завършват степен професионален бакалавър и магистър. Всъщност, ние основно обучаваме професионален бакалавър, а магистрите всъщност се обучават в Техническия университет Варна. А тук всъщност това са наши бивши студенти, които преподавателите водят занятия в съвременни технологии на земеделието, специалността, която е всъщност тя е приемник на земеделска техника и технологии. Какъв беше интересът към учебното заведение тази година? Интересът към учебното заведение, 26 човека имаме приети първокурсници. Интересът е нормален, мога да кажа. Може и по-добре, действително, но на базата на рецесията и на базата на постоянно намаляващия брой ученици в средните училища, мисля, че ние добре се справихме с кандидат-студентския прием. Повече ли са тази година студентите, по-малко ли са в сравнение с миналата година? Приблизително, както миналата година са. Надяваме се следващата учебна година на по-голям прием, тъй като ще разкрием нова специалност, която в момента е в етап на разработване, прецизно земеделие, която отговаря на нуждите от специалисти с знания, както в областта на земеделската техника, така и в областта на навигацията, съвременните безпилотни летателни средства и така нататък.